казват, бъди първи. Но бъди на което място си искаш. Замисли се, кое е по-важно? Да вкараш гол или да вкараш сърце в играта? Да изгориш 200 калории или да гориш за бягането? Това, че се задъхваш на прехода или че си надъхан за него? Всички казват, бъди първи. И ако искаш, бъди. Но най-важно не е мястото, а колко си запален. Ние 10 години подкрепяме не само първите, а всички, които горят в спорта. Декатлон. За запалените.